Здравейте, приятели! Отдавна не бях правил видео на живо, но днес има повод за това. С нас се свърза една жена, която може да се каже, че е част от хората, които са прекарвали мигранти. И тъй като нашата прокуратура постоянно се оплаква, че няма свидетели и нямало свидетели, които искали да говорят, ето затова веднага ще предоставим на прокуратурата свидетел, който иска да говори и който се свърза с мен доста настоятелно през последните дни и седмици и с желание да разкаже всичко, което знае за трафика на мигранти и това, което е видяла със собствените си очи, включително и хора, които от полицията и от ДАНС, които са участвали в този трафик, както и в раздаването на лични карти на мигрантите. Сега очаквам по някое време да мога да изпратя покана и да се включи на живо, за да какво знае тя и какво е научила във връзка с дейността си по трафик на мигранти, тъй като тя е имала връзка с един такъв човек, който е участвал в този трафик на мигранти. Сега трябва да видя как става това нещо с поканването. Секунда, ето. Даже да направим лайв, който предвиждахме през деня и обсъждахме, за съжаление, по телефона. И това доведе до саботажа му. Човек като мен, който пряко се е занимавал с това, участвала съм в схемите и съм много смелост да си призная и да свидетелствам за това. Службите не само наблюдават телефона ми, но и оперират с него. Лайфът не се осъществи в крайна сметка за всичко предвидено да бъде казано в него. Ще говоря сега, тук, в това видео. За по-удобно си записах това, което искам да кажа, за да бъде подредено и последователно. И не е много дълго. Казвам се Диана Ковачева. И съм не просто участник и организатор на канали за превеждане на бежанци и нелегални мигранти. Предполагам, всички сте наясно, че в тази дейност не участват само престъпници, а и служители от различни институции с различни постове. Старшинките, които се плащат най-тънко и понякога работят шано от шефовете си. И самите шефове, пред които старшинките се отчитат и които могат да предоставят много по-широка гама от услуги, които са и по-скъпо платени, разбира се. Как, кога и защо съм започнала да се занимавам с каналджийство, съм описала значителен брой жалби до различни институции. Дирекция миграция, гранична полиция, Софийска районна прокуратура, секретаря на МВР и главния секретар. Всички имат отказ и тъй като заедно с описание на престъпленията. В тези жалби са описани и лични мотиви и служители участвали в престъпленията. Жалбите биват заключени само по личните мотиви. Искам да ви запозная накратко с схемата за превеждането или каналджийството. Повечето бежанци организират прехода си до различни точки на Европа. Още в страната, от която тръгват, цената на такова пътешествие е от 10 до 15 хиляди евро, в зависимост от желаната дестинация. Парите се дават на място на човека, който има връзка с каналджиите в различните държави, през които ще преминат и ще гарантира изплащането на парите. Същия този човек всъщност е част от организирана международна престъпна мрежа, която не само се занимава с превеждане на хора, но също така и дрога и оръжие. Плащанията се извършват в офиси, наречени Хавала,
често собственици на такива офиси са отдавна пребиваващи в страната граждани, със собствен бизнес и декларирани пари, които могат да бъдат обяснени и обезпечени при евентуална проверка. Допреди година-две тези офиси се помещаваха в малки кафенета или магазини, но сега са мобилни за по-голяма сигурност. Тоест услугата е свършена, получено обаждане, че пратката е получена, офисът звъни на изпълнителя и му казва мястото и времето, за което трябва да стигне до него, за да получи възнаграждението. Времето обикновено е между 15 и 20 минути макс. Ако не се стигне на време, очаква друго обаждане с нови инструкции. Има оговорки колко време ще ходят пеша бежанците, колко време ще отнема прехода, да бъдат обслужвани с храна и цигари и други или не. И така нататък. При неспазване на някои от тези оговорки, особено тези за ходенето пеша, се правят удръжки от уговорената сума или направо се отнемат цялата сума, като парите не се връщат на платците, остават в офиса, където се разпределят. Цената се определя от качеството, т.е. къде и как ще преминат, какъв е терена, риска и най-вече колко ще ходят. Качеството зависи от това дали се плащат на полицаите, дали си намерили такива, на които да се плащат. Вземат обща сума за цялата група или между 50 и 100 евро, зависи от предоставения човек, терен. Тоест, между 50 и 100 евро на човек, зависи от терена, който са предоставили. Като това колко хора ще преминат, често се следи от термокамерите, тоест никога не остават излъгани. Има и VIP канали, които не се поддържат от каналджия, а от престъпници в системата и нейни служители с джипове през КПП-тата и дори през летище София. Като там цените са шокиращи, много хора могат да си го позволят обаче и каналите работят. Така служителите веднъж получават пари от нас, като прекарваме не толкова заможните. И още веднъж от това, че те самите осъществяват преход. Тук искам да спомена и познанството с служители на дирекция Гранична полиция, които знаеха, че работя и се занимавам с това, а и често са знаели кога ще преминава група, но не ме спряха, не съм им плащала, партньора ми също. Отдавах това на познанството ни. В един случай дори по сигнал на партньора ми, който изпрати точката, през която ще минат от Отоманци към Сърбия, бе задържана група от 31 човека, шофьорите, както и той самия. По моя молба същия беше освободен. Групата по-късно също беше освободена. Шофьорите обаче бяха съдени. Именно тогава, след като нито един от тия 31 души не бе осъден за нарушаване на държавната граница и единствено българите, шофьори предимно, бяха подведени под отговорност, някои от тях осъдени. Дори имаше ефективна присъда. Общо взето пародия. Аз си дал сметка, че държавата и в лицето на служителите си и на правосъдната система няма нищо против преминаването на тези хора през границите ни. Разбрах още, че не защото се познаваме и поддържаме добри отношения с тези колеги от Гранична полиция, са ни оставили да работим безнаказано и не са ни спрели не само нас в частност, ами и всички, които се занимаваха с каналджийство. Оставиха ни, защото имаше огромен поток от прииждащи бежанци, които те нямаше да смогнат да преведат през КПП-тата и летището. Дори ние не смогвахме в един момент. А оговорката на власт, имащите потока да мине през България, е трябвало да бъде спазена. И след като не се справят сами, им бяхме нужни, за да прекараме останалите, с което пречиствахме улицата на България и София, защото обществото недоволстваше. И търсеше сметка за това, което се случва. После трябваше да има такива, които да бъдат наказани.
Европейските граждани също недоволстваха от пренаселването на страните си и търсиха обяснения от правителствата си, които също участваха в световния план, който ограбва страните на бежанците и ги принуждава да бягат от домовете си. И така, разбира се, ние каналджиите се оказваме удобни виновници. Много от нас вече са съдени и много все още излежават присъдите си, но нито един полицай или политик не е осъден изобщо, да не говорим за ефективно, нито за корупция, нито за подпомагане и осъществяване на такава дейност. До тук за каналджийството. Вярвам, че бях достатъчно подробна и изчерпателна за схванати схемата. Сега искам да ви обясня други схеми, а именно търговията с лични документи, до която стигнах, докато търся обяснение по лични въпроси, свързани с партньора ми, който е и мой съучастник. В всички тези престъпления, които описах до тук, който ми беше и партньор в живота и с който отношенията ни стигнаха до степен, в която или да се разделим, или да се примирим и да продължим по-човешки. За жалост, той не поиска да стане човек, нито пък искаше да се разделим. И така се усложниха нещата и се наложи да се развият много грозно. Но пък така стигна до някои истини, именно по този повод съм подавала многото жалби, една от тях дирекция миграция. Там, защото той е с арабски происход, казва се Алисей Тахмет, с происход Палестина, но всъщност самоличността и происхода, които е посочил при пристигането си в България, са фалшиви. Истинското му име е Софиян Миселка, Алжирец. В тази жалба до миграция съм описала и това, и престъпленията, които сме извършвали, както и лични подробности. Тази жалба не беше разследвана, но по нея Ахмет беше задържан и пребран в бежански лагер от Бусманци, където 27 дни по-късно беше освободен, но бяха издадени документи пак на същата фалшива самоличност, въпреки че имаха копия на истинския му акт за раждане, с което лесно можеха да докажат истинската му самоличност. Аз исках да знам защо и как се получи така. Още на другия ден отидох в дирекция миграция, но по пътя бях посрещната, т.е. пресрещната от същия служител на гранична полиция, с който си познахме от времето, в което още се занимавахме с каналджийство. Поздрави ме, попитаме как съм, сякаш не знаеше. И тук искам да спомена и едни други служители на Пето районно. Диана Иванова, началник на криминалния отдел, с която се запознахме по една преписка при нея и което още при първата ни среща показа жив интерес към дейността ни и по-конкретно към Ахмет, който беше склонен да сътрудничи и беше лесен за изнудване, защото към онзи момент не разполагаше с никакви документи. Същата Диана Иванова започна да ни търси доста често, като при една от тези срещи ни запозна с двама служители на ДАНС, които се представиха за Васко и Аспарух, не споменаха фамилии, но имам техни телефонни номера и двата имат съвпадение в Viber. И оттам разбирам, че един е Васил Колбаров, Аспарух остана с това единствено име. Ахмет нямаше телефон и Диана Иванова извади един телефон от каста на полицията, вероятно конфискуван от някого, който му даде за връзка с нея и мишките на ДАНС. Същите се срещаха с нас многократно и разпитваха Ахмет за различни лица, свързани с бизнеса. Направим впечатление, че разпитваха само за каналджи с арабски происход, нямаха интерес към българите. Ахмет подробно им обясняваше всичко свързано с тях. Някои от тях не бяха просто каналджи, а участници в терористични групировки. Имаше и такива пишман каналджи, които при невъзможност да преведат групата и остават в гората. Такъв е и случай на Калет Мансури, по-известен като Хач, който при един такъв случай остави хората при Виден, четирима души умряха. Затова беше обвинен друг човек, който дори не бе съден, а настанен в Бусманци и по-късно депортиран за Алжир. Срещите с мен бяха прекратени, но Ахмет продължи да се среща с тях и беше използван като информатор с цел да бъдат заловени тези хора или за...
не с цел да бъдат заловени тези хора, или с цел държавна сигурност, или каквото и да е свързано с държавата ни, а по-скоро за лично благие на Диана Иванова, която инициира и организира тази група от държавни служители, престъпници, и направи Ахмед свой любовник и посредник в сделките с лични документи. Което е доста удобно, защото Ахмед, който вече е затънал в помия и няма никакви документи, е бил принуден да мълчи и изпълнява това, което му се нареди. Мишките от ДАНС са хората, които правят интервютата за лични документи, които имат възможност да изискат и нареждат на служители от други институции. Така всички хора, за които пред мен разпитваха Ахмед, включително и Калет Мансури Хач, получиха български лични карти, за което Ахмед по-късно сподели, че са заплащали сумата от 3000 евро и същите продължават да са каналджи, но вече протектирани от служителите, които споменах по-горе, и с лични карти за удобство да пътуват поне в едната посока легално. И пак същите превеждат хората в България, в София, и вече настанени в квартири или хотели, се обаждат на покровителите си, които пък се обаждат на съответното район, отговарящо на местоположението, и изпращат патрул, който има информация от каналджията, с колко пари горе-долу разполага групата, и иска приблизителната сума, за да ги прибере и регистрира регистрира в България. За да не ги прибере, т.е. и регистрира в България. Защото след такава регистрация, ако бъдат заловени в друга страна, европейска, ще бъдат върнати обратно в България. Което е нежелателно за тях. След като вземат парите, си тръгват, за да се върнат други по-късно, които ги задържат и настаняват в бежански лагер, където след известно време проучване на финансовото състояние на настанените, започват да ги офертират с варианти за изход. Възможности са ДАНС да одобри на интервюто желаящия да излезе и да му бъде издадена синя бежанска карта срещу 800 евро или лична карта, ако може да си я позволи, която вече споменах е 3000 евро. Има и по-скъпи, те са в зависимост от периода, за който биват издадени, и възможностите за пътуване с тях. Тези, които нямат пари, остават да поддържат бройката в лагерите, за да може да не спира притока на пари от Европа, който по никакъв начин не стига до бежанците. В лагерите храната е ориз и картофи предимно, и то в количества подходящи за 3 годишни. Парното се пуска сутрин вечер по 2 часа, топлата вода също, но за сметка на това има лавка, частна разбира се, в която цените са дабъл. Хляба е 2,50, захар 3,50, кафе левче, а цигарите, които са акцизна стока, имат бандерол, който определя цената им, и в закона е описано, че промяната е наказуема, са по 7 лева. Така изнудването на тези хора продължава от полицията и с нейна подкрепа. А се оказа, че не може да се вкара храна за повече от едно ядене от посетител, защото има хлебарки. Сега ще се върна на проблема с нежеланието, жалбите и самопризнанията ми да бъдат разследвани, след като служителят на гранична и мой познайник ме пресрещна и ме посъветва да не питам в миграция защо и как е освободен Ахмед и че той ще ми помогне. Разбира се. По-късно се разбрахме да случим по телефона и въпреки това аз исках да питам и отидох при служителя, поел жалбата ми в миграция, господин Марков, който ми каза, че не може да ми отговори и ще извика шефа си. Шефът, който беше мазен, нагъл тип, облечен в маркови дрешки и обувки, не сметна за необходимо дори да ми се представи, но пък не поиска да ми даде и отговори, защото съм нямала лична карта. На обвинението ми, че работи за бежанците, а не за България, институцията, която представлява, ми отговори, че там са парите. И ме изпрати по живо, по здраво. Което още повече ме амбицира. По-късно се срещнах с моя познат,
от гранична, който поиска да подам жалба при него, за да направя необходимото, но всъщност просто е искал да контролира нещата. Докато писахме жалбата и се говориш само за Ахмед, всичко беше наред. Но като споменах Диана Иванова и плъховете от ДАНС, ме посъветва да не ги описваме в жалбата. В крайна сметка, по мое настояване бяха вписани, но без имена и жалбата остана без развитие. Няколко месеца по-късно подадох нова жалба в СРП, която също описва и нашите престъпления, и тези на служителите, които споменах. Жалбата беше поета от прокурор Христо Кръстев и изпратена за разследване в Софийско градско Таня Апостолова и започна един филм и едни разпити и бях разпитвана многократно, но се разписвах само на това, което касаеше проблема с Ахмед. Всичко за престъпленията беше записано на хвърчащи листчета. И по време на един такъв разпит, Таня Апостолова ми обясни, че ще дойде прокурор, който има специално отношение към бежанците и много ще ми помогне. След това се появи и прокурора, който се представя като Христо Кръстев. Двамата с Таня Апостолова ми обясниха, че за да запазят мен, представете си, ще пишат за работата на Ахмед с хора от афганистански происход, които ние познаваме, но с които нямаме отношения. Възразихме, те ми обясниха, че Ахмед е работил с тях без мое знание, за да укрие спечеленето и аз ги оставих да пишат. А после ме накараха да го подпиша и след няколко дни отидох и подадох сигнал по жалбата за направеното от Таня Апостолова и прокурора. Идеята ми беше да вкарат само Ахмед в затвора, но чрез мен, за да може да ядосам на мен и да не говори за тях. После като вкарат него и ме отърват от него, и ме отърват от отговорност, представете си, да ми запушат устата и да спра да ровя. По-късно проверката по жалбата беше приключена, като в нея се описваха само личните ни проблеми и нито дума за престъпленията и служителите. След като Таня Апостолова разбра, че няма да се откажа, ме запозна с Руслан Димитров, който ми губи времето по кафета в сладки приказки още 3 месеца, преди да подам още 2 жалби до главния секретар на МВР и главния прокурор, които бяха препратени във вътрешна сигурност, при същия Руслан Димитров. И въпреки, че подадох сигнал за това, той остана разследващ и приключи жалбите с довод, че жалбите ми са недоказуеми и противоречиви. Във времето опитвах да се свържа и с журналисти, които да проявят смелост и да излъчат материал за това, но не се получи. Една от тях е Галина Гергинска, с която се чухме по телефона. Запознах я с ситуацията, направихме се уговорка да се видим и никога повече не отговори на повикванията ми. След нея се свързах с Веселина Томова Захариева, на която изпратих дори копия на някои документи и която двата пъти, в които я потърсих, ми отговаряше, че е много заета с правенето на сайта си и има други по-важни събития. И така, нищо не се случи. И последно, за господари на ефира, обадих се на Антуан Стефанов, който ме свърза с Дани Йорданов. И се изсилиха да направят, дори направихме скрита камера на Руслан Димитров. Извадих копия на всички документи, изпратих ги по еконт и Дани Йорданов спря да ми вдига телефона. До онзи ден, когато потърсих Антуан Стефанов, за да ми помогне да се свържа с Йорданов, поне да върне документите ми. И така обясниха ми, че предаването е спряно и така или иначе не може да се подготви материал, след което ми изпратиха документите обратно и всичко приключи. И така, това е случая. Нещо оставя вие да прецените дали някой има интерес тези престъпления и схеми да бъдат разследвани в България.